върнеш отново пак при мен. Поглеждам през прозореца, отново да те видя, но тебе пак те няма. Как липсваш ми, любима, нелетата са течни, откашват и изката. Стоя си сам в марка, скован от самотата, спомена за тебе, блъска се в стъклата. Сърцето ми се пръска на парчета под земята. Събирам го за теб, пак да го развиеш и отново в нищото без шум да се покриеш. Питам се защо ли в тебе аз се влюбих и живота си отново аз погубих. Тея мила моя, за тебе тази песен. Животът ми без тебе никак не е лесен. Няма я разликата, която да ме сгрее, няма го момичето, което да се смее. Обичам те, когато си до мен, искам да те целувам всеки ден. Тялото ти топло, аз да усещам, в моето подсъзнание отново те срещам. Аз съм страшно влюбена, когато си до мен, и това се засилва със всеки изминал ден. Любовта ми е като дълбока яма, аз и ти заедно, тя е само за двама. Смеехме се двама, участие голямо, сега и то няма. Има само рани, рани от надежда за красивото, превърнало се в грозното, скучното и сивото. Сивият ми ден без тебе е ужасен, моля се за тебе и пак оставам безгласен. Безвластен съм красавице пред подлата съдба, както дяволите тя разделя две сърца. Обичам те, не мога да го кажа, не мога да го покажа, аргам да го докажа. Не вярваш на думите, не вярваш на сълзите, ще повярваш ли, гледайки ме право в очите? Изминаха години от първата ми среща, тогава те подминах, беше тъпа грешка. Сега за те да мисля, не спирам да мечтая, в очите ти красиви виждам портите към рая. Много те обичам, твърдя за всеки път, ще взема да извикам, че да чуя и светът. Любовта ми без теб е твърде невъзможна, тя остава по навик, само възможно. Щастието голямо си връщам аз, своята усмивка през всеки изминал час. На лунна светлина да останем двама, да усетим как любовта ни става по-голяма. Вървя с мен в мрака и пак за теб кухнея, за тебе мила пея и пак за теб живея. Любов ли бе, кажи ми, или сълза в очите, болката разкъсваща сърцето ми кървите. Сега съм само пепел, рея се в небето, повтарям стари грешки и сякаш съм детето. Дете, в което няма любов и знак, който му покаже да живее няма как. Ръцете ми треперят, устните ти търсят, отърва се от мен и с поглед ме разтърсваш, оставам пак с мен. Отритнат от света, съдбата е жестока, не мога да простя, за тебе прошка няма,